Доста по-стойностна информация се дава от всичко, което се предлага в интернет. Задължителна. С тази дума бих описал Серпакат. Преподавателите със своя опит те мотивират да дадеш най-доброто от себе си и да приложиш всичко научено. Ако трябва да опиша Серпакат с една дума, то това би била думата смисъл. Лекторите през цялото време дават изключително много стойност на всеки един от модулите. Участието в Serp Academy ми даде допълнителен опит и знания, както и начина, по който колегите от Серпакат работят. Те не скриха нищо от нас, така да се каже, което се случва зад кулисите. И това е един голям плюс за всички, които искат да участват в Академията. Може да зададеш въпроси конкретно за твоя проект, неща, с които се сблъсквал години наред, не си намирал решения, дори и да си търсил такива по различни канали. Тук имаш възможност да си говориш с гурута в сферата. Серпакат ми даде нови знания, които наистина ежечасово могат да намерят приложение. Стойността на курса спрямо цена-качество, както се казва, винаги може да е по-евтино и винаги искаме нещо да е по-изгодно, но мога да кажа, че всеки един лев, който дадете за курса, се заслужава абсолютно. Получавате знания, които може би никъде другаде в България може да получите. Цената на курса е адекватна спрямо качеството, което получаваме. Смятам, че цената, която трябва да се заплати за академията, е достатъчно релевантна на знанията, които получаваш на среща. Не е някой друг курс, който просто даваш някаква символична сума и получаваш знания, които можеш да намериш в интернет, просто те мързи да ги откриеш. Ами може да се забележи, че се навлиза по-надълбоко в материята и това е важното, поне според мен. Плащаш за качество, получаваш качество.